Господин Станчев свърши есения полусезон в трета лига Североизток. Черноломец Попово е на четвърто място с актив от 28 точки. Вас лично задоволява ли това, което постигнахте през тази есен? Ами, специално ние винаги сме се стремили да бъдем в челото на групата. Тая година есенният дял на първенството започна, мога да кажа така, малко тежко за нас. Още третия кръг загубихме важен играч, където на Тинко Жермежиев, счупен крак Балчик. След това в два последователни домакински матча се случиха и доста неприятни неща, нали. Счупен крак срещу Лок Русе на противников играч, тежка контузия срещу Лудогорец. Това малко или много повлияе на психиката и на нашите футболисти. Нищо, че контузените играчи бяха на, от противниковите отбори. После, което се изля из медиите, нали, така или малко или много наистина нагнети напрежение и при нас. Но като цяло, мисля, че сме доволни. Все пак сме след първите три, които Тервел и Балчик, мисля, че Балчик нямат загуба, нямат загуба, равен матч. И след Светкавица, да, доволни сме. С оглед на всичко, което се случи, добро представяне. Ни гостувахме и на първите три водещи отбора, така че на пролет всички те ще бъдат наши гости. Надявам се в домакинските си срещи да вземем това, което пропуснахме като гости срещу тях. Сега е пауза. Планирате ли през зимата да се доукомплектовате? Какви са всъщност и планите за подготовка? Контроли има ли вече отговорено? Ами има набелязани контроли. Нали все още имаме набелязани контроли с отбори от, от северо-западната група. Плановете ни са, образно казано, бих казал, че всеки един добър футболист е добре дошъл при нас, с което смятаме да поддържаме едно добро и деца вика да може и да качваме още по-високо качеството на, на игра на отбора. Така че като цяло това е идеята. Ще видим, очакваме да дойдат и други футболисти, ще проверим, ще преценим дали ще паснат на нашия стил на игра, дали ще бъдат конкурентно способни на хората, които в момента. Ще направим една добра подготовка, смятам, нищо, че зимния период е малко труден за нас, предполагам и за другите аматьорски отбори. Нашите играчи са работещи, деня е къс, но ще се умеем да се организираме, ще се умеем да направим, мисля, че добра предишна подготовка и да влезем готови в пролетния дял на първенството. А за особено... Такавам, всеки един добър футболист е добре дошъл. Има ли такива, които ще бъдат освободени? Не, на този етап нямаме такива планове. Нашата даже скамейка в есенния дял се оказа и къса. Така че такива намерения за сега не... Това не стои на дневен ред нашия отбор. Сега не мога да кажа в течение на, на подготвителния период какво ще се случат. Не мога да кажа дали на този етап, че дори дали ще има и напускащи. Сега ще гледаме, си починим добре и първата 10-дневка на януари мисля, че ще започне подготовка. Като че доста ваши колеги, особено в третия ешелон, се опакват от съдийството. Вашето мнение по този въпрос? Ние имаме така една... Сме си казали, че няма да коментираме съдийството. Лошо, хубаво това е. Не сме от отборите, които смятаме да даваме оценка на съдиите. Няма и да го направим. Не мога да кажа. Доволни сме. Като цяло, сега в някои мачове може да имало съдийски грешки. За нас е по-важно да няма умисъл в тях, нали, да няма нещо умишлено да предрешава нещата, но грешки всеки допуска и нашите играчи на терена и ни като треньори. И съдиите допускат, предполагам, грешки. Лошото е, ако бъдат, нали, предварително. Ясно, да. Да.
Мислите ли, за, мислите ли по принцип за Б група или на този етап това е така неосъществима цел? На този етап искаме да се утвърдим в нашата група като отбор. Мисля, че го правим добре и за сега. Играеш добър футбол и като домакин, и като гост. Да пълни нашата трибуна, нашите трибуни, да радваме феновете. Пък по-нататък предполагам, като понатрупам и още опит и самочувствие, но на този етап не планираме такива. Нямаме такава цел от ръководство поставена. Играем всеки матч за победа, пък каквото стане. Добре, благодаря ви, успех. Да играем добър, атакуваш футбол, да бъдат доволни феновете, които идват на нашите матчи, да ни посещават, да се тръгват доволни. Успех ви желая. Добре, весели празници. И на вас също.